Така, така. Сега, а, в краткосрочен план, а, цената на траекторията на цената на биткоин може да бъде а, блик, казва Селзиус и Йото. Това, което съм халятал е едва, две негови а, цитата, нали, негови думи. И той казва, че аз виждам цената на биткоин да пада по-надолу от и то скоро отколкото по-късно, мечките ще акумулират достатъчно прежарнатиск, за да видят нали, такава корекция. А, общо ето, виждам потенциал за това, цената на биткоин да падне под 16 000 долара преди края на първото 3 месече. Не знам дали това имаше предвид а, а, Симеон, Симеонов, който казва, че корекцията ще продължи поне още 3 седмици, по мое мнение. А, ще видим, но, а, но въпросът е дали ще, ще падаме чак до нива от 16 000, като аз съм твърдо на... Не Днес, че дам на 5-10% шанс за това нещо, но просто 5-10% шанс, а, което е нали, много малък. А, няма нищо по-добро от това да ходваш твоя биткойн и просто да се чакаш нали, да получиш печалбите в последствие. А, нали, много малко неща ти дават такава възвръщаемост, както биткойн в продължение на една, 3-5 години. А, такъв един процес, където има и корекции, ще изхвърли от пазара слабите ръце Ам, и след малко ще през това, слабите ръце, и ще трансферира нали, а, криптото а, от тези. А, които са нали, спекуланти в краткосрочен а, а, план, до тези, които а, а, такова, инвестират в дългосрочен план като институции и ходари. Има хора, нали, които а, сега те първа влезли в крипто, последните а, 10 дена, от нова година насам, последния един месец, от 15 декември насам и така нататък. И особено пък за хората, които са влезли само последната една седмица и са направили покупки на по 42 000, да паднем до 30 000, това е 25% плюс нали, а, корекция. Това означава, ако се инвестира от 10 000 лева да падне с 2500 лева. Нали, може да изглежда много, много плашещо. Um, и заред това имам хиля един такива клипове, които нали, казвам, не съветвам никой да закупи биткоин, това което съветвам хората е да се образоват на тема биткоин. Какво е, как работи, защо има нужда от него, какъв проблем решава и така нататък. И веднъж като човек като има това образование, вече такива корекции по 20-25% въобще не му влияят. Аз лично въобще не се представям. В случай, въобще не пока. Има 25% корекция. Добре, ще изтъргувам. И това е, няма никакво значение. Въобще нямам намерение да продавам сега и така нататък. Не ми влияе. Просто психически по никакъв начин не ни ми влияе. Твър... За мен е супер очевидно, че сме в Булмаркет. За мен е супер очевидно, че това не е края и, просто нормалните неща на пазара. Не може да сме просто права черта нагоре. имаме нали, такива твърде бързи ескалация, имаме корекция, връщаме се към нормата, тръгваме пак нагоре и така нататък. Нали, както един Туит казваше, всичко е вълни. Нали, идеята имаме по-големи вълни, които са по-големите цикли, а докато вървим нагоре по време на вълната нали, от големия цикъл, докато вървим нагоре, то пак не е просто нагоре, то е пак малки вълнички вътре в цикъла нагоре. Та да всичко е вълни. И а, в момента сме в, а, нали, в, долната част на вълната и в момента нали, набираме пак скорост нагоре. естествено, може сега пак да обърнем, да тръгнем надолу и така нататък, но аз нищо по-20 не Така, не виждам да паднем. Както е. А, и да, може да бъде плащат от новите, може да бъде плащат от да бъдеш плаща бъде на червено и така нататък. Заради това трябва да се започва, като се в един такъв пазар, да се влиза с малки суми, суми, които си комфортно да загубиш. да се казва в крипто, да инвестираш повече пари, отколкото си готов да, а, да загубиш. А, което е нали, едно такова становище, което проблем е, че хората като виждат, като виждат като едни лесни пари, като виждат като аз сега, ако инвестирам толкова, и като гледам графиката на кога ги инвестира сега тия пари при 2 седмици, преди 1 месец, аз съм ги отвоил и нали, звучи много добре и следващия ги инвестираме на пика, падаме надолу и психически се натоварваме и почваме да си казваме сега това нещо умре и почваме да продаваме на загуба. Та заради това трябва бавно, бавно да се влиза, трябва с много разбиране, наистина просто трябва да се отдели. Не можеш да хвърлиш пари в нещо, което не си му отделил поне му седмица проучване. Една седмица поручване за мен е абсолютният минимум. Аз съм казвал не веднъж, на мен три месеца ми отне. Три месеца активно акумулиране на информация на тема биткоин, докато сложа някакви пари. Три месеца! А това беше преди години. Преди много години. И а, в момента, а, как да кажа, просто е много, много спокойно. Много спокойно. Въобще не са ни такива корекции. Профит тейкинг. Институциите а, и социалните криптофондове а, влизането на пари в тях е намаляло с 97% през последните 3 седмици и заради това нали, отново връщаме се до ам... Ето тази графика, виждаме как акумулира, акумулира, акумулира Грейскел и следващия момент тук пауза. Пауза и това, тази пауза започва на 24 декември. Днеска а, тази графика е до 11 януари, ами това са 11 дена от новата година и още 7 дена от предната, това са 18 дена. 18 дена без акумулация или поне публично. Така че заради това нали казах, че моят таргет за дип е до тук, което е на 24 декември, цената била 23 000 долара. Заради това корекция до 24 000 долара. А, сега нали първо ще разберем корекцията приключва ли? Това ли беше дънто тук на 30 000 тора? От тук вече само а, ще правим вълнички тук нататък и ще тръгваме нагоре. Какво става? Те първо ще разберем. Никой няма е кристална на топка, никой не знае точно какво ще бъде. Ако някой ти казва просто е лъжа или си вярва и така нататък. Но въпросът е, че... А... Въпросът е, че а, а, ако зума погледнем малко по-големи кендали, ако, ако погледнем седмични а, кендали, а, кендали нали, а, как да кажа, се вижда, че в момента сме ето това, което виждаме ето тук. За мен е еквивалента на това, което виждаме ето тук. Те е първа започна по умар. Да, връщаме се на институционните инвеститори, какво правят те. Пишете през